Екшенът се е разиграл с нощи, когато полицаите са получили сигнал за сделка с наркотици. При извършена проверка 30-годишният Васил Христонов се опитал да избяга. С автомобила си той удря други коли, сред които и полицейска. Тогава, когато колегите спират и се опитват да извършат проверка, разпоръжили са му да остане на място и така нататък да положат полицейските правомощия. Той отново потегля рязко назад, удря съответно старшия на наряда, който пада на земята. След няколко метра спира отново, прави нов опит пак да се заобиколи полицейски автомобил, но поради липса на чувство физическо място, няма как да ги заобиколи. Отново се удря в полицейски автомобил и тогава вече напуска автомобил и прави опит за бягство. След серия от предупреждения, един от полицаите стреля по беглеца с 100 патрони. Един е предупредителен и два към него. Мъжът е настанен за лечение в Хасковската болница без опасност за живота. Той е срани и в двете бедра. Установиха се разкъсвания на мускули, мускулни съдове. Евакуираха се и се изчистиха металните чуждите тела и увредените мъртви тъкани. Сега в момента е на трайно променен дренаж, антибиотична терапия и е под наблюдение в отделението. При личната проверка на 30-годишният мъж е бил намерен наркотик. Проверен е бил и дома му в Любимец. В дома му е намерен около 140 грама зелена листна маса, която при тестване е реагирала на марихуана. При личния обез в него са намерени три пакетчета. Едното пакетче е отново суха зелена листна маса и две пакетчета с кристалообразно вещество. В автомобила е намерени две регистрационни табели, издадени за друго моторно превозно средство и едно мачете, като в жилището пропусна да добавя, че е намерено веществено доказателство, което е предмет на престъпление от друго досъдебно производство, извършено няколко дена отново в град Любимец. Мъжът е с богато съдебно минало. Първоначално той е бил задържан за 24 часа, като се очаква срока да бъде удължен на 72 часа. Образувано е досъдебно производство. Предстои да се повдигнат обвинения за държане на наркотик, за неизпълнение на полицейско разпореждане и за причиняване на лека телесна повреда и за нанасяне на щети.